You grounded 965,600 years. Дами и господа, добър вечер. Вице-премиерът Евгений Бакърджиев и Рен Вяхерев уредиха доставките и транзита на руски природен газ. Смесеното дружество Топ Енерджи става 100% руско. Вие гледате Днес плюс водещите новини. Спря стачката в БДЖ. В Сандански започна икономическият форум за бъдещето на България. Демонстрациите в Косово продължават. След 40-минутна среща на 4 очи днес в Москва вице-премиерът Евгений Бакърджиев и шефът на Газпром Рен Вяхерев подписаха протокол за доставките и транзита на руски природен газ. Новият протокол замества всички досегашни документи за търговията с газ. Другата голяма новина от Москва е, че Топ Енерджи става 100% руско дружество. Текстовете, които подписахме днес, природен газ. Договореност 30% от плащанията да се извършват в стоки и услуги. Близо едногодишните проблеми в българо-руските газови отношения се решиха днес. Вице-премиерът Евгений Бакърджиев и шефа на Газпром Рен Вяхерев подписаха в Москва протокол. Според документа, занапред България ще внася газ от Русия без посредници, пряко от Газпром. Транзитът на газ през България за трети страни ще се осъществява също чрез преки договори между България и Газекспорт. Предстои газ от Русия без посредници, пряко от Газпром. Транзит 30% от плащанията да се извършват в стоки и услуги. Близо едногодишните проблеми в българо-руските газови отношения се решиха днес. Вице-премиерът Евгений Бакърджиев и шефа на Газпром Рен Вяхерев подписаха в Москва протокол. Според документа, занапред България ще внася газ от Русия без посредници, пряко от Газпром. Транзитът на газ през България за трети страни ще се осъществява също чрез преки договори между България и Газекспорт. Предстои българо-руското посредническо дружество Топ Енерджи да се преструктурира. Според днешното споразумение, акционерите ще трябва да продадат дяловете си на Газпром. Борис Немцов каза, че доминанта в отношенията между двете държави трябва да бъде установяването на нормални икономически отношения. Вече разбрахте, Газпром ще изкупи акциите на всички досегашни акционери на Топ Енерджи. Рен Вяхерев днес е обявил, че във вторник експерти